Здравейте хора! В днешното видео пак ще играем на Roblox, но обаче на ето тази игра. Escape Rain Head. Аз съм я минавал много пъти, мисля, че до 7 ниво. Заедно веднъж първия път играхме с най-добрия ми приятел Дени Асенов. Може да се абонирате и да го тагнете в YouTube. Малко е страшна играта, но спокойно. Има нов апдейт играта. Който е много хубав. Сега ще се върна. Ето ме отново. Първо да си приготвя да ям. Съжалявам, че днеска не можех... Не! Съжалявам, че днеска не качвах. Поне сега ще качвам. Просто днеска бях заинтересован до друго нещо. И ходих. Хора, само да ви кажа, че вече по-късно ще снимам видеята, тъй защото съм много заед вече. Хора, това ми е скина. Много е як. Струваше ми много. Чакайте малко да се променя скина. Ау! Опарих се. Тази Потък Оф е моя съученичка от училище. Не, така е по-добре. И това ми е скина. Искате ли всъщност друг път да играем Escape Running Head? Част 2 на играта, която играхме вчера. Именно Make Videos to YouTube. Заради yes. Make Videos to become rich and Mayfalls. Не знам английски, Не знам английски, English, нещо би хълца. И стига де, защо Ноах? Не играя сега. Поне имам VIP в тази игра. Имам VIP. Защото вчера си го купих. С Robux, бе. Да знаете, че ям шиш кебаб. Много е вкусен. Препоръчвам ви. Не искам да съм тук. Сериозно.
Да, факт, защо не ми дава? Къщата ми винаги е била тук. И не лъжа. Здравей. А? Моля, тук долу на долния етаж работеше една моя съученичка, исках да ви я покажа. Ей, тук беше. Какво си бе? Какво си направила? Аз съм шефът, не ти. Ко ми пука? И аз като вас си би и не си зареждам телефона. Телефонката. Ако ви правите видеа за мене, качвайте. Хора, тагвайте ме в YouTube. И аз вас ще ви тагвам да се абонират за вас. $12. Бати е нищо! Я да видя съседите. What the fuck? Няма никой тук. Хора! Тази игра е много скучна. Първо наляво, после Барбарон съм, който гушка момиченцето ми. Аз съм Барбарон, който момиченцето ми гушка. Гаджето, говоря. Къде живееш, мажино? Аз пък ще ходя на фризерски салон. Хора, няма да се показвам. Хора, това видео ще бъде... пробвам всякакви игри в Roblox. Сега
Ми е интересно. Боже, боже. Боже, и тази игра има апдейт. Това е една от най-скучните игри на света. Ето една ядосваща игра. На име... Та сега. Може би я знаете от Andy Plays Games. Да, както вчера казах, Andy Plays Games. Не го хейтя, просто така казвам без да искам. Добре, Andy Plays Games. Може би знаете играта, тя се казва така наречената Color or Die. Свят или умри. Или там... О! Color or Die. Аз какво съм написал? Color... Die. Color не знам как се пише. What the fuck? Ето я бе, ето я. Най-накрая разгеле. Някъде е там. Ето го. Боже, та сега е страшна. Боже, това е много трудно. Докато там дето да скачваме някакви равнища, по-лесно е.
Боже, аз... What the fuck, what the fuck? Минах му... Точно пред него минах. Как не му забелязал? What the fuck, what the fuck, what the fuck, what the... Айде, минавай. Кой ще правиш? Ще се реш? Бър-бър патапим, бър-бър патапим. Да, първи коментар. Това е първият коментар. Първият ми коментар. Всички казват ми за мене си голяма и да се крия вече сили, знай, че няма как да си тръгна, сърцето ми не дава. Всички казват ми за мене си голяма и да се крия вече сили, знай, че няма как да си тръгна, сърцето ми не дава. Всички казват ми за мене си голяма и да се крия вече сили, знай, че няма. Ще последвам. Приятел, ще последвам. Ще тагна. Как да си тръгна, сърцето ми не дава. Всички казват ми за мене си голяма. Ай, не ме гледайте. Не ме гледайте. Аз не се показвам вече. В любовта ми скритата в нощта. Ще бъдеш ли с мен до края? В любовта ми скритата в нощта. Ще бъдеш ли с мен до края? В любовта ми скритата в нощта. Ще бъдеш ли с мен до края? В любовта ми скритата в нощта. Ще бъдеш ли с мен до края? В любовта ми скритата в нощта. Точно така. Не ме гледайте. Забравете ми лицето. В любовта ми скритата в нощта. Ще бъдеш ли с мен?
5 последователя. В любовта ми скрита. Всички казват ми за... Днес на хора, оглеждайте се за кола с номер 1581. Това е колата на Баца Сандев. Боже, какво ще каже? И това беше от видеоклипа.